нещо. Ето бързата получа. Само тук за билите. Не паднало се. Къде си не бъде или къде си не? На първи дни Вече казва месец, когато трябва да се опаде това. Ама нещо вътре слага ли след или си? Има води. Голям. Води и план. И бюри. Ще се опаде, да бъде като се опаде. Едно. Тя не е много тежка пеня. Ние можем да е много калага да бъде жир. Тя се не лека жир. Това е така. И знаеш, тук дънчката взимаш от намчи? Тук? Да. Чакаме стечето. Ти си отговорен на нея. Отговорен. Не умойте мортали. Ако се ни моменти, бето. Попълно, защото се който се насякаха всички спомъж, след Божия пътат и путата на живота, люди се съгласно чисто всяка стенота и спасивали нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отца и Сина и Святого Духа, сега и в часове и по веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, и прости беззаконията ни, свети посети и свети мощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и по веки веков. Амин. Отче наш, който си Отче наш, който е на света, Твоето царство да Твоята воля, както на небето, така и на земята, да съживя, сачи да се настига поведи, както и да стане нашите бъдещи, и никните си грешните ни отлагия, защото Твое царство е силата и славата, до Отца и Сина Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Господи, Бог Твое, Бог си Господи, Твое. Благослови Отче. Слава Святата Едносъщност нашата Троица, всякога сега и винаги во веки веков. Амин. Мир на Господа се помоли. Господи, помилуй. Любовето и спасението на нашите души на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Мир на целия свят, благопродяване сте Божи църкви и неверните на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този свят храм, за тия, които с вяра въвели страх Божия влизат в него, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За всички църковнослужители и народа на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За нашия народ, за духото и воинството на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да му помага и помогнете всеки край и противник на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да верен на всеки град и страна и земи, които с вяра живеят в тях на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи,
явися нам, благословен ти Богиня Господне. Во Јордане крещајоштося Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родители погласи дете, слушаше Тебе, возлюблена го Тя Сина именуја, и духвите голубине известуваше словесе утверждение. Тврдења Сине Божи и мир просвещења. Слава Тебе. Пак и пак съм бил Господ.
Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Господи, помилуй. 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 Ой, избави се нам всяка скорби, ненавиди нужди, Господу, помолися. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който имаш власт на сравнение и слава непостижима, и милост неизмеримо и човеколюбие изразимо, слава Дух по твърдото сърдечие, повдигни на нас и на този свят храм, и прояви към нас и към они, които се върнат с нас, Твоите благодатности, Твоите щедрости, докато Ти спаси помилството нам, Боже, Твоето благодатио. Господи, помилуй. Пресветлою, пречистою, преблагословеною, славною Владице наша Богородицу, и преславено Марию со всеми святими помилуйше, сами светло други дай живот наш, и Богу, Тебе
Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владице нашу Богородицю, і Господему молимся всеми святими помилуще, самі святу други живот наш, і по Богу предати. Тебе, Господи. Як подержати Отця свого, і сила, і слава, Отцу і Сину, і Святому Духу, і присно, і мовити веков. Аминь. Спасени, Сине Божий, воскреси смерти, поющие Ты. Аллилуйя. Спасени, Сине Божий, воскреси смерти, поющие Ты. Аллилуйя. Спасени, Сине Божий, воскреси смерти, поющие Ты. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне, Слове Божий бессмертный Сын, изволи спасение нашего ради. Воплотитеся, Святия Богородицы, и Преснодевной Марии, непреложного человечивися, разнися же, Христе Боже, смертью смерть поправи, един си Святия Троицы, прославляем и Отцу и Святому Духу. Спаси нас. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владице нашу Богородицю, і Господему молимся всеми святими помилуще, самі святу други живот наш, і по Богу предати. Тебе, Господи. Як платні, що ми кульвертовні сі, і Тебе слава посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу і Христом, і по веки веков. Аминь. Во царстве Твоем помяни нас, Господи, когда придешь. Во царстве Небесата чиновни ангели и архангели, които славят Твоя слава. Направи Господи този езон да бъде заедно с всичките ангели, да хвали Твоята слава. Защото Твое царство е силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Царство небесно е, блажени, блажени, миротворци, яко Ти синове Божи нарекося. Радуйте ся и веселите ся, яко вся ваша много на небесе.
присно и во веки веков. Амин. Премудрост просим, Примите, поклонися и припадем ко Христос спасени, Сине Божий, воскреси смерти, поющие Ти, Аллилуйя, Аллилуйя, Господу помолимся. Господи помилуй. Яко Царство Божие на небеса посылае, Отцу и Сыну и Святому Духу и присно, и во веки веков. Амин. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, помилуйся. И духови Твоему, руки мени ваше Твоите чтение, благословен който иде в името Господне, Господе Бог и Осия, молете Господа, защото Той е благ, защото милостта е вечна. И посланието на светия апостол Павел до Тита, Черотите, явише Божията благодат, спасителна за всички човеци, като ни учи да отхвърлим нечестието и светските покуси, да живеем целомъдрено, праведно и благочестиво в сегашния век и да очакваме да се бъде блаженната надежда и да се и славата на великия Бог и Спасител наш Исус Христос. Който да веселиш на нас, за да избави от всяко беззаконие и да го чисти, за да не бъдем народ избран. Радостта и към добри дела. Радостта и любовта и светолюбието на нашия Спасител, Бога, Той ни спаси не поради делата на праведност, що ние извършихме, а по своята милост, чрез банята на отражението и обновата на Духа Светал. Когато изобилно дойде върху нас чрез Исуса Христа, нашия Спасител. Оправдани с Неговата благодат, да станем по надежда на седмицата вечния живот. Мир ти, читающему,
Матея Святого Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Омен, направи сунто Божо да леде на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти идеш при мене. Но Исус му говори и рече: остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда. Тогава Йоан го допуска. И като се кръсти Исус, веднага излезе във водата, и ето отвориха се небесата и видя Духа Божий да слиза като дълъг и да се спуска върху него. И ето глас от небесата се чу, който казваше: този е мой възлюбен син, в когото е моето благоволение. Слава Тебе, Господи! Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение и успехи да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на нас. Благослови Господне за здраве и спасение да бъде на всички вас. Всемогъщи си души всяко помощение наши Отце. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Български народе и от христолюбивие наше воинство, и от държава и победи, прибрани и в здрави спасени, и Господа нашето ваше Господи, и Всей, и прокурил, и подозряни на райно душата, ети мои са високо кръщени, Господи, обрати наши сестри, нас, обрати нас, обсенствуй се на наше, че молим се, Бог да прости царството на съборите чада, епископи, епископи, раси, епископи, имени, монахи, раси, свещени Христос, свещени Христос, свещени Христос, свещени Катара, свещени Скилдан, свещени Тимов, свещени Георги, свещени Михаил, свещени Николай, свещени Димитър, свещените Бог да прости. Ето Иван, Тодор, Катерина, Атанас, Великия, Влако, Смирян, Калуян, София, Светослав, Мария, Трайчо, Петра, Катерина, Антон, Стефан, Георги, Кирил, Запрян, Ангел, Здравко, Борис, Александър, Тодор, Канело, Маргарита, Ян, Ширия, Ангел, Яна, Стоя, Данчо, Дамян, Михаил, Радка, Ивоните, Ксения, Таисия, Кристина, Ела, Стоян, Ивайло, Преслав, Петър, Михаил, Иван, Амнон, Розалина, Зорка, Стоя, Михана, Паско, Петър, Явор, Гара, Христо, Ромяна, Атанас, Елена, Димитър, Тодор, Ангел, Любов, Светана, Явор, Бог да прости Сашо, Бог да прости Веселин, Николай, Иванка, Димитър, Атанас, Стоян, Величка, Петър, Евстаци, Стоян, Николай, Иванка, Николина, Иванка, Георги, Елена, Николай, Еленка, Нина, Михаил, Еленка, Никола, Пресвитер, Иванка, Иван, Господин, Габриела, Бог да прости Ангел, Иван, Анка, Литана, Роско, Маргарита, Николай, Здравко, Бог да прости Бистра, Веска, Маргарита, Николина, Огнян, Йордан, Кръстан, че молим
Отця, о милост и живот, здраве, спасение, пушение, спасение, Божие, свето и чистие, послави, християн, живот, и вярваше да тази Божия съдържа, Господи, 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 благословение си, живот, здраве, и вече спасение, подай, Господи, на Божия Господи, Amen.
помилуй. Премудрост, яко да поддържаем Твоя всегда хранивите да слава селае, Отцу и Сину и Святому Духу ними присно, и во веки веков. Амин. Нито освърнат законски желания на сладе вие достойни да пристъпи и се придържи. Или се слуги църно слава, защото да служи на Тебе велико и страшно и самите небесни сили. Обаче, поради Твоето неизразимо незаучително и свиколно изпирно си станало човекът да е за нас. Пейте же. Благочестиве български народ, правител си хлеб и Христове воинство, да помедло царстве свое, всегда ни присно и во веки веков. Амин. Високо просвещени митрополит нашего Григория и без священски монашески чин, да помнят Господ тях за здраве, спасение и добро послужение, сега и винаги во веки веков. Амин. Блажено почившему император Александра Николаевича и всерусийских воинов, павши во вера за служение перед Отецу наше, да помнят Господ царстве свое, всегда ни присно во веки веков. Амин. Да помнят Господ царстве свое наши екзархопанти Йосифа и Стефана, да помнят Господ царстве свое наши преснопаметни патриарси Кирила, Максима и Неофита, да помнят Господ царстве свое всички наши близки сродници тук и навсякъде по християнски погребани, сега и винаги во веки веков. Амин. Титуро, преложнико, покрасители, дарители храна сего, да помнят Господ царстве свое вас и сех моляше се храна сего, да помнят Господ вас, ваши чеда и сродници за здраве и спасение и успехи сега и винаги и во веки веков. Амин.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Thank you.
Белене. На 6 януари Православната църква чества Йорданов ден, един от най-големите християнски празници, наречен още Богоявление. Това е денят, в който Йоан Кръстител кръщава Исус Христос в река Йордан. По стара българска традиция, днес православният свещеник, отец Трайчо, ще освети водите на река Дунав и ще извърши тържествен водосвет за освещаване бойните знамена на българската армия, символ на единството и силата на българския дух. Ритуалът датира от времето на цар Симеон Велики, който издава заповед свещеник да благослови войската и знамената им. Отец Трайчо, заповядайте. Благословен е нашия Бог, сега и винаги във веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесно, утешен дух на истината, който се насяка и всичко изпълваш. Съкровища благодати и подател на живота, дойди изхъди сърца с очистени от всяка сквернота. И спаси, благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни по нас. Свети Боже, свети крепки си безсмертни по нас. Слава на Отца и Сина Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Отче наш, Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия хляб дайте днес и да прости греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни види в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Тъй каза Господ, с радост ще почерпите вода от изворите на спасението и ще кажете в него ден: славете Господа, призовете името Му, разгласяйте между народите делата Му, напомнете, че името Му е велико, пейте за Господа, защото Той направил нещо велико. Нека знае това по цялата земя. Весели се и ти, радвай се, жителко Сионова, защото велики е посред тебе светият Израилев. Господ е моята светлина и моето спасение, от кого ще се боя? Господ е крепост на мой живот, от кого ще се плаша? И с първото послание с апостол Павел до Коринтяни четение. Братя, не искам вие да не знаете, че бащите ни всички бяха под облак и бяха всички през морето минаха и всички в Мосея се кръстеха в облака и в морето и всички ядоха една и съща духовна храна и всички пиха едно и също духовно питие, защото пиеха от духовния камък, който идеше под Рим. А камъкът това беше Христос. И свято Евангелие от Марка. В това време дойде Исус от Назарет Галилейски, се кръсти от Йоанна в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и Духът Божий като гълъб слиза върху него. И глас биде от небесата: Ти си моя възлюбен син, който е моето благоволение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господа се помолим. За мира, свищи и спасение на този свят на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира на целият свят и за всички, които са тук на това тържество, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високопосея наш митрополит Григорий, за благочестивът наш народ и за този град Белене, на Господа да се помолим.
за да се осветят тези води, чрез силата и действието на Светия Дух на Господа, да се помолим. За да даде Господ благота и избавението Йорданово и благословението чрез силата и действието и слизата на Светия Дух на Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде сатаната злото по-скоро сразено под нашите нозе и да бъде разбито всяко лукаво намерение, насочено срещу нас, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да ни извади Господ Бог от всяко нападение и изкушение на противника и да направи достойни за обещаните блага на Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да родителен Богат и свесл зваше Тебе, возлюблена го Тя Сина именуя, и Дух виде голубине, известно Ваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Има ли воинско знаме? Така, вземи това. Хранес! Мирно! За среща по фронта! За по! Чест! Господин полковник, представителните полкове от 55-ти инженерен полк са построени за провеждане на водосвет на бойното знаме и представителите на знамена на полка. Началник на щаба на 55-ти инженерен полк, подполковник Клус. Добре, мък, свободно. Проти, мирно, шапки, долу. Целият ваш полк за здраве, спасение и успехи в името на Отца и Сина и Дух. Амин. Господин кмете, Бог да ви благослови за така да каже благотворното и добра работа на този хубав град Белене. Заместник кмете Стоянея, заместник кмете с благословение, председател на Общинския съвет. Сега отиваме към... Айде, първо с нами. Благославят се! Благославят се, освещават тези воински семена, да покорят всички врагове за мир, здраве и спокойствие на нашия народ. Благословен Господи да здраве, спасение на воините
и да бъдем победими. Благословен Господне, да бъде на знамената български, да бъдат непобедими сега и винаги и во век веков. Амин. Здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. И на това Божието знаме. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. И на това учили и за да. Амин. Благословен Господи за здраве и спасение да бъде на вас. Во Јордане крещајошто ся Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителе богатствите слуваше Тебе, возлюбена го Тя Сина именуја, и духите голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвеще, слава Тебе. Во Јордане крещајошто ся Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителем Бога свидетелствуваше Тебе, возлюблена го Тя Сина именуја. И духите голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе. Наложи. Деня на Богоявление един от най-смелите мъже се събират на брега на реката, за да участват в тази така стара традиция. Тази година кандидатите са 8 на брой. Най-младият участник е на 18 години Лорин Лоринков. Кристиян Петров на 22 години от Белене. Петър Минков на 30 години. Най-възрастният участник днес Светослав Паскалев на 74 години. Паскалев, той ли ще пъгля? Как? Накъде без него? Паскалев, ела. На 42 години. Браво! Петко Татарски на 30 години. Браво! Евелина Иванов на 30. Браво! И Симеон Георгиев на 29. Браво! Русина. Порасина. Да. Айде, Бог благослови да сте. Сега ще
Давайте. Давайте да се снимаме тук. Айде. Браво. Давайте. Давай. Дай знамето отпред, бе. Как отзад? Знамето трябва да е отпред. Ето. Тук. Така. Хайде сега погледнете. Така. Дигай кръст. Точно е. Че те момчета са мокри. Аз съм готова по него. Давай. Браво, момчета. Знамето. Знамето за победителя. Така ли? Да. Тука. Дайте снимаме, бе. Браво. Така. Тук ли му е студент? Хайде, върху облегчи, облегчи. Кой да целува? Само няколко думи да кажеш само. Благодаря на всички за подкрепата. Наистина, живи и здрави всички. Наистина беше студено, няма да лъжа, но до година ви очаквам пак отново. Благодарим. Честито. Искаш ли да направим една? Добре, нали знаете? Още една само трима. Води. Благодаря ти. Майко! Благодаря ти. Живи и здрави. Вие също.
Да. Даниел ќе фана. Инзаги се ви черпа, днеска води на репање. Е там горе. Не там.